energy, power. A ne umče tu ubio mi. Damn. Ah, to chlapci. Netko група 5 няма спирит. Това за 100 ДКП в жили още. Ако го убием Netko. Как ще няма, бе? Сега вече има. Сега го убиваме, бе. Айди, айди! Let us see how your nerves hold up against the darkener. 4, 3, 2, 1. Prepare yourselves! Е, стига, бе! Дигайте го. Аз нямам CD. Е, сега като го изкайтвам по-ова, дигай го. Дигайте го и го бъфайте. Дайте комбатресна ми да е. Пава, върши се. Пава е там отзад. Е, тук. Макс рендж. Гледайте си агрото. Бъфнете ми да е. Тотемите за фиера. Кинг, ако му ми даде някой. Алекс, бъфни ми да е с Кингс. Аз ще бъфна, ще бъфна. Да. Добре. И че има малък даде. Фиер. Триш. Макс Ренч. Салвейшн. Моля, дай са. Да. Смело. Тя ще се махна от чата. Демидж, демидж. Бър, тук само с един танк може да се направи. Ти може да стоиш назад, да не те хване колко ме гледате точно преди другия. Стойте двамата. Да, аз бягам по принцип. И двамата сидите там. Внимайте от Алекс. You have proven worthy to test your skills against my master engineer, Talanicus. 4, 3, 2, 1. Пригответе се за оръжията. As you see, I have many weapons in my arsenal. Половината кастъри на хънтърски лък. Като убиете ще те разбира се.
Не ми дава да вземам мейса. Това не си фу. Цъкай, цъкай всичко вече. Цъкай. Пригответ се. Salvation. Сега фокус, не умирайте от това. Моля. Център е бомба джета. А, добре, той е джета. Дайте Fear Word. Дай отче. Аз съм пуснай вече. Триш прави фендът. Прави там фендът. Внимай, сега ще ми престеляри. Просто стойте далеч от него. Ще направя още един. Добре, супер. Довършвайте го. Идеално, дай цял позиция. Женската, макс рейндж. Хероизъм. Хероизмите, давайте. Ванчето темпо мана. Хейс поушен яло. Венко, дай на флажгра. Добре, супер, давайте, давайте, телоникос. Мелетата отивайте там. И бачев и бърт. Не, бачев и бърт. Съберете се на зелената марка всички. Внимайте, сега това ще гръмне. Феникса, внимайте сега. Ербаб си го хваща. Супер, идеално вървите, давайте. Ай, в център. Ебач, добре. Ай, фокус е. Стъкнете се хубаво. А, така играйте. Местим се. Само стоят и далеч от Феникс, сега ще гръмне всеки момент. Момчета, зелената марка. На зелената марка, момчета, на зелената марка. Еце. Те карва го пиздрай да майна, супер супер. Бариера. Кво е ЦСКА, мухно? Не е ЦСКА! Извинявам се, аз мисля, че съм мютнат, майна. Ама редете се насъди, редете се, ще го дръпна. Момчета на зелена марка се съберете, моля ви се. Бягайте от това се. Зелена марка. Не стойте да си докаствате там, елате на зелената марка. 10% в Феникс. Слушай на Феникс. Яйце. Бей ми яйцето. Давайте, давайте, напълнете го. Пава и Рбабци имат заредени нервети, мейджовете да си казват. Феник. Дай, Рбабци, давай ми го ма. Чил майна върви. Местим се. Зелена марка. Всички на зелена марка. Ти... Бариера. Добре. Бариера. Бутнахме. Всичко е окей, вървите много хубаво. Феникс 10%. Слушай на птичката. Яйце. Местим се от това гумно. Внимай, там има и такова Феникс. Боса. Идеално. Айде, свалете го боса. Всички на зелена марка, един върху друг. Палва, молец. Прекрасно. Така.
Сега, внимайте от всички Феникса, ще гръмне, убиваме яйцето. И тъй Феникса да се... Да, бити Феникса, Рейни. Яйцето убиваме. Сега, като дойдат фениксите, не ги бием, кайцате ги. Вземи Феникс, да, добре. Кайцате ги, който го е фанал, кайцате ги. Не ги карате през райда. Алекс, опити се да фрачиш. Бабси, ако може да фане десния Феникс, аз ще фана левия. Поне да го дръпнеме. Да, да, точно така ще направим. Бабси, десен Феникс. Ау, некой да ми ползваш став, плиз, до мене. Феникс. Аз ползвам. Феникс е наволен. Ще го реснем, давай. Внимайте гумното. Имаш ли сълстон, неко? Не знам. Е, сега като свърши спирита, ще кажа. Бариерата. Имам. Добре. Внимайте сега, слизайте надолу и се разпръснете. Е, аз съм на земята. Хилвайте сега. Ербапс, вземи десния Феникс, аз това го държа. Умрел Ербапс. Хилвайте. Пихте си хелстон, ако ви се налагал в тази фаза. Стак. Съберете се на зелена марка. Хилнете хората. Имаме ли комбатрия за агла? Имам, да, сега ще го дигна, само на ръкачи. Транквили. Внимайте от Феникса мето. Дайте ми хил на мене. Феникс идва към райда, нетко. Бъртът умря. Алекс, ходи да го танкнеш. Не може, не е танка долу. Добре, лайфвам. Кой умря, Бърт? Първа, ще го танквам. Влизайте в това гумно и умирайте. Влизайте в гумното, умирайте, правим още опити. Аре, момчета, добре се получи. ЦСКА, сторичите се навикаха, ама... Не, аз ти бях виновен, ме, правилно... Извинявам се, аз мисля, че се бях мютнат, ма. Не, лайпвайте, бой. Е, сега 40% брат, без танк. Ще му кажа. Аре, момчета, умирайте и са резките и бягайте. Бърти, от какво умря? Еми... Не знам, моето... Мелко. Моето пише... кучето. Значи за 11 секунди съм получил 5K хил. Само един чейн хил съм получил. Липса на хил, значи. Липса на хил, те Феникс се разкараше между хиларите.